Театралният фестивал «Нова българска драма» се отлага за 11 май 2021 година, съобщиха от драматично-кукления театър Васил Друмев – Шумен. В периода от 11 до 16 май ежегодно в града се провежда театралния фестивал «Нова българска драма». Наложил се през годините с авторитета си, той е желано и очаквано събитие от театралното съсловие и публика. За съжаление, обявеното извънредно положение в страната заради кризата с COVID-19 възпрепятства провеждането на фестивала. В дните от 11 до 16 май тази година нова българска драма отново ще присъства в пространството, макар и под друга форма. Дните ще бъдат посветени на предходни издания на фестивала. Със съдействието на Община Шумен и Телевизия Шумен ще бъдат излъчени спектаклите «Началото на криворазбирането» по пиесата на Добри Войников, Райна Княгиня и спомени на чужденци пребивавали в Шумен. Текст за театър и режисьор професор Пламен Марков, участвал в фестивала през 2018 година, и танцовият спектакъл «Кукери» с хореограф Стефания Георгиева, носител на наградата за женска роля, както и награда на публиката от нова българска драма 2019 година, ще бъдат излъчени и кратки ретроспекции на изданията на фестивала през 2017, 2018 и 2019 година. Публиката ще може да ги гледа на Фейсбук страницата и сайта на Община Шумен, в ефира на Телевизия Шумен и на Фейсбук страницата на драматично-кукления театър Васил Друмев – Шумен. Акцент в този поглед назад ще бъдат и коментари на участници през годините.